Вие слушате аудиокнигата "Заветът на живота". Небесни послания в стихове, написани и прочетени от мен, Цветелина Добрева. Предговор. Заветът на живота. Здравей, сияние от новата земя! Душа, дръзнала да изследва вътрешните си дълбини и да се свърже с изконното си изначално себе, слято с източникът на всичко, което е. Заветът на живота се роди през лятото на 2025 година. Потокът реши да се ражда в тишината на слънчевите лъчи и вятърът, който отчетливо и динамично влизаше от цикъл в цикъл, променяйки времето, не и същността на съществуването. Започна от пулсираща пауза, копнееща уединение и съзерцание. Премина през събиране и съхранение, отсяване на ненужното, изпразване на съда, преди отново да приема и посажда. Посоките се сменяха, вълните променяха периметъра си като компас, който изследва севера и юга. Обединяваше изтока и запада, докато завърти кръга в цялост и поеме на пътешествие от позицията на целостта. След като в предходните послания от книгите "Сферата на любовта", "Тя", "Преходът и установяването на новата земя" от съзнание и души вървели дълъг и индивидуален път към източника, се обединиха разум и сърце, дух и душа в полето на новата земя, дойде време за интегриране и въплъщение на духовното измерение в човека, така нареченото небе, с земното проявление и оживяване на одухотворението. Всеки цикъл в завета на живота носи различна по своето звучене вибрационна честота. Всяка дума е оживотворена и докосва съществено онези, които са готови да приемат самия живот като сакрално преживяване. Затова най-смирено моля за преминаване нежно и поетапно през циклите, поемайки си дъх преди и след всеки един от тях, осъзнавайки и отпивайки дума по дума словото, прошепнато на душата, дръзнала да живее в човешкото си проявление. Усети как се превръщаш в въплатената си и свещена версия на самия себе си. Раждането беше придружено с болящи осъзнавания. В края на тази книга ще живееш в свободата и истината на собствения си живот, осъзнато, присъствено, любящо и себе си, както никога досега. Желая ти вълнуващо приключение със смелостта на духа и любовта на душата. Аз съм Цветелина Добрева и с трепетна деликатност благодаря за доверието да чуеш гласа на живота, изразен през перото, тетрадката и гласа на сърцето ми, който звучи за теб. Вълшебното пиано, удохотворяващо словото, е на маестро Иван Кръстев. На добър път! Животът чака твоето превъплъщение.